Го взема ли сърчно? Бал. Бах. Тръгнах между другото по път. Ти тръгна, ама аз съм доста напред. То тук има отстрани спряли между другото. Не чай да те веде си. Той 10 чук. Не, аз по-нататък не мога да отида. И се бусна. А? Се блъскат, се пирват. Те ли е? Аз на моментите рязко спирам то зад мен и не знам как ми се блъскат мене. И не се блъска, маля. Не, гледай, всички спрели, само един с кола пергаш. В насрещното. И сега сигурно ще опитат. Ето, виждам аз тук един по тревата пердаша, ама ето. Сега ще се обърне там. Опа, тук един подскочи. Скей, човек. Насрещното карат. И ето, това блокира пътя. Те по два камиона се движат. О, браво, добра идея, много добра идея. Този път човек, ако се използва добре, има малко аварийна лента от двете страни. По-близко ще караме един с друг, ама може по смисъл 3 ленти да става добре. Тук един блокира пътя. 560. Къде е той? Репорт Walking. Мане, тук е нещо с развлекачите. Подпукали по тревата, по канавката ме карат сега. Като са хама, Те, какво става тук по тревата, ама? Добре, че не мога да разбера сега. Като почнат да се блъскат, да минат по-отпред. Какво ще направят? Губи битка е това, много ма дразна, тъй като битка. Ами те спряха с мен. Стой си на мястото, човек. Чакай реда. Си тръгнал да изпарваш. Блъсна се един зад мене и познай кафе. Да. Кола. Не. Си в тебе, кажа. Защото тира зад мене дори беше оставил място. Обаче колата се навряла. Тук мисля, че трябва да забранят добитките. Да, много се дразниш. Леле, то с как хвърля къче, човек. Там се направи като негледбач, само да ги гледа. Въй, как мога го на този... То спак се блъснах меня, знае. Човек, тук на един, значи, нали, камиона, самия камион, отида напред, пък ремаркето му оставя назаде. О, да, такъв гледах и аз един на стрима на тези Бланкан Транс. Просто някакъв завива и ремаркето му едно такова изостава, така или пък, гледай го сега, ремаркето му направо влиза вътре в камиона.
И бах, му лага майнески. То сега е Майка. сигурно с минус 10 фокуса. Майка ти изрод, как ме изпревари. Бах ти канона. Къде се, че? Връб се, брато. Идвам, обаче някак си маняците мислят, че им оставям една лента, ето си изпреварват, но с колите тук от средата. Бах ти първо. Тук била. Търпимо. Един тир ме изпревари тебе, че. Просто карам пола вдясно, разбира се. И някакъв по средата си милен. Аз още не мога да те видя. Карам. 30. Аз човек докато мина лага, карах извън кабината, защото много лак иначе. Тук има една отбивка, не може да минава. Ма стигна ли обувката, я? Май. Ето. Руско! Аз не те виждам. Руско с черната. На таба ли ме виждаш то? Не, на нулевата камера. Давай, Руско. Аз мога го засиля така. Да. Внимай, че не се нахакаха пред тебе. Да, изобщо не ме е ясно. 50. Тръгнаха. Давай, Руско, ти си. 60. Айде, свърши. Его моя човека. То ти канавка зула, ма. Да. Ти в Така. канавката ли спря? В канавката ли спря, Руско? И сега не му е тръгне, не знам майка ми къде ма навлея. Тръгвай. Не тръгвай, ама... Като не ще. Спирай, бъде. Какво свириш, бе, бе, свири вече. Бой в малко. Някакъв самъч да изпреварва ли какво? Къде е? Жиго зад мен някакъв са набрънчан. Не мога да те видя. Това намаля, че тук ще стана. Май се нахакаха. Не спирай в мене. Аз оставам място да ти кажа средата, защото изпреварват, да знаеш. Виждам. Педал. Вой, то с как се правя пред мен, хубаво, че карам бавничко, мане. Правят са на големи Вижди шофьори. само колко хора между нас навряха, гледай какво става. То всяко прави глупо. Че просто... Нали, аз ще му дам газ, бе. Няма да пусна педал. Какво става? То от мене не му е изтръгна, брат. Така на границата, баш, направо ужас. Гледай го, бе. Оф, майко. Бензостанцията ли се изчаква? Те тук спряха, не знам. Кои ще спряха? Ама аз вече подминах по-дадето. По-добре, подмина. Тук един карав на срещното, майко.
Аз просто оставям място, бе, защото... Той аз, то спред мен хвърли къчи. Коста, Павлин П. Павлин П. Павлин П. Чая го добавя. Павлин П. Де свирят бам, човек, бе? Тъй по. Българин, откъде е? Велико Търново. О, айби съм. Вай колко коли врата направо. А? Иди ми да го подпукам те и да ги изпреварам с четима, сахака. Не, това е един. Много искам да ми лагва малко. Много ли искаш? Да, те с направо като викат 40-50 FPS направо. Ма заребя. Павлин, да, аз съм точно. Зад него. Павлин тук. Той е пред мен. Но има един друг Павлин по-зад тебе. Пред мен. На Дискордия. А? А? На Дискордия ли? Кой е на Дискордия? Пред името му Дискордия ли пише? Да. Името? Аз къщи... Колкото на долу покирате. То няма. Има ли? На срещното има ли към мен казвам? Няма. Но защо отбива ли? Защо отбива? Да му взема скайпа на то да говорим, не? Да. Нинджа! И то с българин. Мексиканеца. 666. Как се пише? Мекси... 66... 600. Павлин П. Петров. Ел ти е нинджата. Той е българ. Той за тебе става. Да, аз нали му казах да отби. Нинджата, нинджа. Нинджа! От София. Той е бил софиянец, майните. Сега ще го добавя това. Добре. Аз съм малко по-направо. О. Супер. Реката хубава, ама сега. Докато чакам, тук ще прескоча до реката да има. Хубаво. Ало! Павлине, Чувам ли са? разбира се. Добре. Коста? Обикалям. Обикаляш, ме де караш? В принцип обикалям Дуисбург и Калайс. Най-якия маршрут. Да. Само си обикаляш или? Да. Ви.
Аз отивам към мост на Бург. Там с ваш канал. О, тръгвам. Чай, че не може да излезе. Папа. Аз съм разходил целия малко по-напред съм. Чакаме. Ето пък сега други идват. Иначе къде са казва, влиза? Да. Аз съм руш. Че са на хака хартия. Дима, ако искаш, смисъл, аз не стана с този момент. Гледай ги. Я чакай да ги видя. Кой е толкова каримарим? На колко се е Павлине? На 16. Бе, внимай, бъди за тия. Ще на колко? 21. Супер. Тук стана една. Тръгвай! Няма, това няма да пусне после. О, някъде забучи отпреди. И си дават по Аре, там. нали спря? Айде. Оправи та. И то пък един човек нямаше как се напълни. Да, Като е... матрас. никой няма пусне обаче. Много макетите обаче. Като реален трафик. По-реален. Ако навсякъде е тъй, само че да има повече FPS. Нали? Да, виж колко са яко. Аз ставам нахален. И ти си оцели точно... Епа, що стая? Свири, тъй. Давай, тръгвай. Чай, че не може тръгне. Ай, кто е са? И че се преради хубаво. Ай, Хубаво се получи. аз тръгвам. Аз между другото не съм точно знам. Вътре си Нюрнберг. Аз съм бро. Аз съм до Хановер, ама това е света. С колко фото се играеш? В момента съм с 13. Как не бе? Аз съм с 15. Аз съм с 10. На утре ли играеш ли? Утре играеш. Да, утре. Сериозно. Сканинг. Игра Да, на най-ниските и го играеш 10 фокуса. Аз ще чакам така малко. Ние сме за тебе, тръгвай. Аз си един друг камен. Ковлин, виждам. Не ли тебе? Да. Внимай, папка, внимай, че не те виждам. Какво искам. В Steam. Да. Добре там като спрем. Някъде. От кога играеш играта? В принцип от 3 години. Чи повече. В мултито? Но в мултиплеер от миналата година. Бе. Лятото. Но, Ама не играят толкова често. Майко, Тогава задръсвам. че Задръсвам. спомням време тогава си.
М? Когато има свободно време, тогава си. Ти. Не знам кой да е. Голяма някой. М. О, за малко. И аз те бях. Тук За направо малко ли? да... Да. Малко да ти го турна отзади. Аз ще го баш ми чакам. Чакай, бе, хуй. Майка, бибитка е нещо. Стой, чакай. И ти ли? Кой го правя? Ковлинчо мина ли? Ей сега минавам. Как съм сгърчал на хармоника. Да. Спреди да изчакам Ковлинчо. За това съм спокоен. Те е ли добре? Бай, внимай, са варината лети. Кой къде кара? Да, аз само ще спирам, разбираш, от дясно и ние някакъв насреща. Ма, първи карай. Пусках се и сра пред мен, ама. Палма са. Минай, чисто. Нали само 90 можеш или? Повече. Да, бе. Един смяр, а. Бах ти забил. То как взима Бай, този? да. По-зле така да ме изпревара, не го идвам. Това трябва да го спрем. О, намалете. Сега, брат, след тия къчове. Аз ли? Да, че докато спираш и тък. Сериозно? Трябваше да спирам да тръгвам. На мен дори не ми е лагнал. Колко? После игра. Колко изпиш играеш? С 11. Ето с го правя. Става тук справо. Майка ти изрут, как ви битка с колата са навряли тук по две в едно. Аре, карай. Ай, късмет. Да го потукал ли аз? Не. Вой, спрете. И тоска са на гърчи, той като хармоника. Босна ли са в него? Не. Ама то за тебе са босна в тебе. Изпревада някакъв внимание. И аз Оле, изпревадам. качу и хвърля кос.
И аз се приваря направо. То зад мен сгасна. Да не е бил по-плинчо. Не. То след съм босна. Той Аз съм къде? за тях. Да те Аре, изчакваме не. ли? Ама справям ги. Подпукай ги, то няма никой за сега. Добре. Гледай по-бърче. Опа, идва някакъв заселен. Ма той е само кабинка, няма да е много щита. Той намаля. Не, Въй, той е с ремаркето, майко го. да спрем ли да те изчакаме? Не, идвам. 90 ли мой караш или кой? Повече. А, А. Не, оле, колко? какъв къч хвърли този. Въй, с кола това е. Михе, как? Само гледам как правиш една чука и някаква кола е за от тебе. Да, за малко. Тук намаляйте. Колко са събрали тук едни са. Алло. Точно. Въй, ма ви се разминахте. Не го видях, човек. Последния момент. Аз гледам само как минава човека, тя сме, въй. Ти е къде се ударен, просто се свърна. За втори път за малко. Ко правиш? Направо ми под кукурозка. Да се спреварва. Въй, как му заби. Вижко, виждаш ли го това, бе? Ще може ли да се преваря, бе? Ей, един пък да не му изяде една среща, мам, стара. Като това спокоен път. Сега да видим. Аре, що спря? Оле! Аз те ми се случи един път между другото. И като се хвърлиш там... Абе, то с леко се хвърли, зато излезе, ама. Направо на главичка ми се е стало с вътре. Е, ти беше цун, ама голямото е едро. Аз много му обуча. Ма той то да, не? Е, той. И ти леки ще ти, ай майка ти ба, бе. И аз ще ти съм леки. Чао гърбо. За малко да се обусна. С Влад ли играете? Аз не.
И тъй. Ти? С клавиатура и мишка. Ми се иска влага, ама. Аз имах, ама подадох. Що? Аз не играя такива игри. И сега би ли си взел ли? Не. Мисля за да парите или изобщо? Не, изобщо не се взема. Един и два. Ей, тъй ти казах да караш от диязко. Не. Ако не се обърна, помниш. Заплати? Не. Спираме да. На червеното е. И... А. Сега червено и... Той ще хърши места. Гаража къде е, бе? Го взема ли сърчно? Бал. Бах. Кога правите, Сръчна. Чакай, да чуем, бе. Тука завем ли? Да, ама аз съм до тук. Бал съм ти и товара, изобщо няма хвата да партирам. Направо то отказвам. Няма да караш повече? Аз ли? Да. Ще карам мене, нали? Че спомням сега ти да се оставаш. Да, той гараж. Той го нямам купен, чай да го купя. Къде ти? Изгърде... Какво съм бързо? Не, защото не те виждам на... Да, не знае. Че да си взема ли вълбото? Какво да обърнете? Ай, идваш? Чай малко. Това километра, 100 км са до Хановер. После се връщаме пак от Калайс, докъде каза този Павка? Аз това не го оставям. Той... 20 ще ти. В смисъл, къде каза да си търсим товар? Дай, тръгвай. Да, да. От Калайс до Дуисбург, то перфектно маршрут.
Идва ти бе? Ехе. Ах ти идиота. Мгм. То скъпо спря на средата на пътя. Идва ти бе? Мгм. Към Хановер, ли? Давай, давай, карай. Пак те сдъркали. Зад мене. Да. Ако правиш, че... Заради Кой свирна бе? Заради са бусне. Един се преварва. Бум. Още ме пусна. Но това тебе след тия си снотист. Копале. Чай те репортна. И сега гледай кота. Идва... Бай. Дали се. Тръгваме. Мгм. Се маркери се, бе? Мгм. Викам, Павлин се маркери. Да. Те няма. Колко там съм? Аз съм с 8 това. Хубав начин. Медни улици. Запаля една цигара, докато дойдете. Сканията се е направила, ма. Моля? Към сканията се е направила. Не, да. Даже съм я купила. А? Купила съм я. Чай да ти го прега. Не се познят. О. То с руско, ако искаш го пусни и ти. Какво стана? Това не ще стана. Тоскова свиря един за седен да отзаде. Няма да се. Ти снимаш ли, а? Да. А? Да. Много добре. Снимаш? Аз още задръсвам тази послушай. Те ли?
Просто какво направя, човек? То даже нарочно. То властно. То същия, ама просто нарочно. Те, по-телешете. Ма не. Къде сега? Той кой изпреварите да спря пред тебе, те. Да, нали ме блъсна и аз после го нахаках. И сега дой ме блъсна и той. Това са не ония, дето ти даде кин. Да, Няма да свърши 100%. колко има още? 17 кг. Много съм мълчалив нещо. За мен. Коли имаш ли? Да. Кола имаш ли? Да. Да. Ти говориш за реалния живот ли? Айде да. Аз нямам. Аз нямам атаки. Мъжа. Ама гад, ще ме карам ти. Това баща ми го няма, това съм. Майка ми не е. Оле, просто. Напомнях така и там началото на играта. Много стилно направо на сервис. Той ти да не биде мъса, паска. Не. То оставаш да имам. Той книжка няма още. Но какво казваш си? 16. Ти мотор си играе, бе, мъж. Да, ама излъщи пари. Така. На 15-16, знаеш колко искам мотор да видя? Но ми викат няма, кола ще взема. Ама не съм не. Кола не ми взема. Значи предпочитания към кола какви имаш? Някаква да ни харчи. Че да мога цял ден да карам. Някаква дед да ни харчи. На метан, на вода, там някаква. Една електрическа има. На олио. Олио са нафтените. Не бе, направо с олио, бе. Да, една нафтена кола, като си сложиш олио, пак бъде. Просто ти за по-скъпо, защото половината олио е... Петля. Де се чака? Много ме мисли. Това... Павлин. Баблине, Да. ти докъде ти е това курса? Франкфурт. Франкфурт ли? Къде ти на майната си? Франкфурт Майн ли? Да. Много. Освен тук да хванем ние нещо за надолу. Само 355 км. Чайто отиде си пред това гаража. Майка му и ремаркет тупо.
Ниско налягане въздуха, моля, чакай. Охо, има да чакаш. Абе, майка. Канс. Имаш ли гараж, бе? Аз това? Не. Господин Рус. Тук ли? Не. Ме, какво е? Дай ремаркет. Идем малко шофьорчета. Не мога мръдна, защото няма въздух. Невъзможно тук. Ти знаеш колко имаш да чакаш се. Тук махна. Сега камиончета... Какво ще карате? Карате там и в... Руско, да ти се изфукам, да. Кажи. Да ти се изфукам, да. Да, тук е, тук е. Чай, и сега ще се изфукам. Имаш въздух. Да. Не, че имам 45 гаража. Аз съм 30 милиона. С нощ съм. Защото с нощ не срещам, ще правих маршрута, ще гараж да купувам. И накрая се оказа, че съм направил точно 30 гаража. Павчо, ти колко имаш? Аз всичките имам. Значи не за него сме някакви нищо. Тоест съм теглял по профила. Ти отиваш, да, оня ед ме казваш, не се сещаш. Да, да. Ти с готовите профили, не? Да, И откъде го взема? от ATS лата. Дай ти първо. Ай, карай, ти ги караш. Къде сме? Назад. Гледай се, гледай се. Сещаш се един път и я тръгнах от бордюра, само се обърна. Да. Какво направиш? Така я знах. Бей! Дядото е. Аз айде на къде тръгна па? Ясно. Да. Имаш GPS върско. Ме не ми излиза в зелено е. Майко се набират витамини сега. Майка.
И що не взехме товар за надолу? Ами аз знаеш за къде искам, директно за... Пак там Калайс Малайс, уми път. Хубаво. Да отиде да се остече като товара и... Да. Компания Там да ще му. стане. Руска. Руска. Пак е за то обърна. Дори не ме изглъсна, бе. Сериозно. Да, не се заплача. Там где става за взил. Сама викам, какво са святка така? Колко ще кара tu? 155 повече. Целия, я... Мря. На 155. Канята ги дига по 160 поне. Я пробвам. И аз колко ще дига. Ага. Надолу на бариер 160. 156. Те. 140, 150, Направо 156. Ах ти. нагоре 153. Да, верно 156 видео. Ама иначе пък стабилно е да е мамо и Нали? да е. Нали? М. Давайте без никакъв проблем. Да, сканията да съм се залюпил 100 пъти. Опа, тук трябва да намаляча. Не в мене е... Всичко е преценено. Да, бе, Чай час така малко диги контрол. Що стой? как ти то само цената мантинел в другата. Не знам как става. Не е стабилна, нали? Не. Искам да скарам Волво. Ама... Родил си тур. Така на ская. Не го видях. На клипа ще видя. Само Но- от едната мантинел в другата. Накрая го видях на гърча там. Няма, сканията е готина и красива, ама... Не е стабилна. Тук направо ли сме? Да, пробвам. Охо, тук не съм. Задна. И те чакаме. Но Не. тук малко само. Ами иначе трябва да се навирам в тебе, то ще да стане една. Просто не я караш Грозна с 156. Аре, едно бирче му изкачи тейбър. Гей, по-дълго не му. Не, то пък изгасна се. Това е равно, я да не знам. 155, 156. Верно 156, да? Мгм. Дори 155 на мен. Ма направо на червени обороти това. Да.
Сега надясно. М? Надясно. Аз спрях. Няма изчакайте преди да завиете или като завиете то. Чакаме. Да, откривайте. Опа. Кой? Бях ли давата? Направо. И ти ли го изпробва колко може? А? Те има засича, че направо. Гледах ли давата? Това свирка има. Нали? Едва се чуш. Да. Да я кара. Не май си минута. Не, по-напряко.